Мъж възкръсна Сливен. И отивам, вземам го, обаче като карам в камерата да го обличам, примърдах галтача му, усети му примърдаха, още е жив човек. Историята след малко в посвета и у нас. Ето и още от важното днес. Започваме. Правителството рестартира проекта за изграждане на седми реактор на АЕЦ Козлодуй. Българският енергиен холдинг ще преговаря с американски компании за изграждането на нов реактор. Главният прокурор отчита свършеното от началото на мандата си пред депутатите. Аз нямам никакви притеснения за създаване на различни фигури, за контрол, разследване и така нататък. Ще отворя една скоба, тук политическата цел не е контрол на главния прокурор, а отстраняване на главния прокурор, но той и това не ме притеснява. Активист на Да България замери Гешев с банкноти от 500 евро с лика на премиера Борисов. Екипът, който няма право на грешка, среща с хората, които летяха до Франция, за да спасят живота на 3-месечно бебе. Във въздуха при такава ситуация може и да спре времето и да минава много бавно. Последен октовирински шанс за поне малко футболна радост за България. Националите ни посрещат Уелс тази вечер пряко в ефира на БНТ 1. Добър вечер, аз съм Филип Огнянова. Аз съм Спас Кьосиф. Риск за здравната система у нас заради повишения брой заразени с коронавирус. Ситуацията в някои болници в страната е критична. Липсват лекари, които са или болни, или напуснали. Отделенията са препълнени и не достигат легла. Най-тревожна е ситуацията в Шумен, Благоевград, Бургас, Търговище и Хасково. За сега правителството не обмисля да затваря градове и да въвежда ограничителни мерки. Контролът по спазване на мерките обаче ще бъде завишен. Търговище се очертава като първия град у нас, който може да затвори училищата си и да мине изцяло на електронно обучение. Същевременно отбелязваме нов рекорд на заразени у нас. Ето какво показват точните числа за разпространението на коронавируса. 785 са новите случаи на COVID-19 у нас, при направени 5819 PCR теста. 13,5% от изследваните са заразени. Излекувани са 164 души. Поне 5 са вече критичните области, които изпитват силни затруднения при лечението на пациенти с COVID. Бургас, Благоевград, Шумен, Търговище и Хасково. Капацитетът на инфекциозното отделение в Бургас е изчерпан. В Благоевград, Шумен и Търговище не достигат лекарите. На този фон и премиерът и здравния министър подчертаха, че няма да се затварят градове, нито да се поставят КПП-та. Контролът по спазване на мерките обаче ще бъде завишен. Включваме Майя Димитрова с последната информация. Добър вечер, Майя. Здравейте! Усещат се вече проблемите, с които те първа с пълна сила ще се сблъска здравната система, липса на специалисти и липса на легла. От Здравно министерство обявиха, че са в готовност да осигурят над 8000 легла за неосложнени пациенти и около 1200 за интензивни пациенти, но това е в национален мащаб. В отделни области намирането на медици и легла се оказа изключително трудна задача. В столицата отбелязваме рекорд в броя на заразените, близо 260 души. До сега не сме достигали дори 200 за денонощие. Ако се запази този ръст във времето, със сигурност и тук ще възникне криза с леглата. Активните случаи в страната вече наближават 9000 души. Висок е и броят на заразените медици за пореден ден. Те са над 30 души. Повече за критичните точки в репортажа. Само седмица след като започнахме да отчитаме над 400 заразени на ден, а днес удвоихме до почти 800, няколко области обявиха, че не могат да се справят. В Благоевград от много време вирусът се разпространява дифузно. Не достигат лекари, не достигат и болнични легла. Дай Боже,
да овладеем ситуацията, но нещата са изключително сериозни. Това трябва да го знае обществеността. В област Бургас търсят варианти, за да осигурят легла за COVID-болните. Една от мерките е преместване в друга болница и дори населено място на пациенти с други диагнози. Тези, които подлежат на хоспитализация, възрастните пациенти, ще бъдат пренасочвани за хоспитализация в Айтос. В болницата в Шумен имат легла, но няма медици, които да се грижат за болните. В интензивното отделение, но като пациенти, са трима от тях. Казвам го с пълната отговорност. Болницата пред затваряне няма да може да приема не само болни с COVID-19, а и болни с други заболявания. В областната болница в Хасково места в COVID-сектора няма. Търсят се варианти да се използват легла в други отделения и болници, но без особен успех. Общинските болници са дали легла, които могат да осигурят, но към този момент те нямат договори с инфекционисти, което на практика остават легла без на практика такъв подготвен персонал. Търсят се медици-доброволци. В Шумен казват, че няма желаещи. В Бургас се опасяват да не напуснат и малкото, които са останали. Според министъра на здравеопазването, здравната система в национален мащаб ще издържи. На областно ниво се търсят локални решения. Вчера проведохме разговор с директора на болницата в Гоце Делчев. В пулмологичното отделение работи един пулмолог. Този пулмолог е с положителен тест за коронавирус. Решението в този случай – прехвърляне на легла от едно отделение в друго. Областните медицински щабове са овластени и те могат да вземат при необходимост допълнителни мерки по отношение на заболеемостта в съответната област. Здравните инспекции ще засилят контрола на обществените места, включително в нощните клубове и в дискотеките. В края на юни също бе обявено, че ще се заложи на строг контрол. Мерките в България, такива каквито са към момента, голяма част от тях не се спазват. За да не използвам думата масово не се спазват, ще кажа, че има места, където не се спазват. Никакви КПП-та, никакви ограничения, различни от това, което има към днешна дата. На националния стадион Васил Левски ще се допуска по изключение повече публика от разпореденото от здравния министър, обяви министърът на спорта Красен Кралев. Вместо 20% от капацитета ще може да бъдат запълнени до 30% от местата. Търговище е първият град, в който училища ще преминат на онлайн обучение изцяло. Това е решил местният щаб заради високата заболеваемост. В областта за последните 14 дни тя е над 120 на 100 000 души население. Това е, може би, най-високото ниво за цялата страна. За коронавирус в страната с днешна дата, Майя Димитрова, благодаря ти. Европа се мобилизира срещу разпространението на коронавируса преди настъпването на зимата. Средно на ден на Стария континент се заразяват 100 000 души. Редица страни стигат по-далече от обичайната социална дистанция, като затварят училища и отменят болнични операции. И днес страни като Хърватия, Италия, Русия и Чехия отбелязват дневни рекорди. Нидерландия наложи частично затваряне на страната след пореден денонощен пик. Северна Ирландия затваря училищата за 2 седмици. Франция обмисля вечерен час за големите градове. Спешните отделения ще са пълни до другата седмица. Мъж в Сливен се върна от мъртвите, след като му е бил издаден акт за смърт. В момента той е настанен в Сливенската болница в отделението по реанимация. Състоянието му е тежко, в кома е, но диша самостоятелно. Ето историята. Случката се разиграла вчера в късния следобед. В Сливенска погребална агенция е представен акт за смъртта на 72-годишен починал от мъж, представил се за негов близък. Мъжът помолил починалия да бъде положен в камера, тъй като се изисквало време роднините му да пристигнат от Америка. И отивам, вземам го, обаче като карам в камерата да го обличам, примърдаха отача му, ушите му примърдаха, веднага се обадих на съдебния лекар. Той ми каза веднага, викай бърза помощ, викай бърза помощ, оттам нататък не знам. Още е жив човек. По неофициална информация, 72-годишният мъж не отговарял на свои познати. Те са сигнализирали на телефон 112. Пристигналите полицаи са разбили вратата на дома му, за да влязат.
Мъжът е бил в банята. След случилото се в погребалната агенция, 72-годишният мъж е настанен в Сливенската болница с хипотермия, с ниска температура, ниски нива на кръвната захар и слабо биене на сърцето. Вчера сме приели в 21.30 часа през нашето приемно отделение пациент в тежко състояние. В момента е в кома, в реанимация се намира в момента пациента. Правим всичко възможно, за да го възстановим колкото е възможно. Все още не е ясно кой е лекарят, написал съобщението за смърт, въз основа на което е издаден от общината акт за смърт. В Сливенския спешен център тече вътрешна проверка. Към момента оттам отказват коментар по случая. Политическите теми БСП и ДПС внесоха искане за оставката на председателя на парламента Цвета Караянчева. Според опозицията, Караянчева не успява да доведе премиера Бойко Борисов на парламентарен контрол. Управляващите обвиниха опозицията, че е минала в нелегалност и реди кабинет в сянка. Още от Десислава Маркова и Александър Марков. Премиера Бойко Борисов не е отговарял на депутатски въпроси лично повече от една година с аргумента, че е зает. Заради това, според опозицията, Цвета Караянчева трябва да се оттегли. Тази заетост я виждаме още през деня в обикаляне с джипа, раздаване на парите на българските данъкоплаци, извън всякакви правила. Вероятно, бягайки от народната любов, да влезеш в дънгорите Лилейски, да седнеш на един пън и да обсъждаш изключително сериозен въпрос, като оценката на агенция Moody's за България. С думите си, че който не харесва магистралите, може да ходи пеша, според опозицията, Караянчева е накърнила престижа на Народното събрание. Управляващите попитаха какъв авторитет ще има парламента, след като опозицията 3 месеца е била в нелегалност. Единственото, което ви интересува в момента, е неистовото ви желание да вземете властта. Стигнахте дори до там да правите вече правителство в сянка. Демократичният начин да се оцени мнението на българският народ е да се проведат парламентарни избори, редовни. ДПС напомниха, че още преди месец са започнали консултации с други парламентарни групи за оставката на Караянчева. Утре ще видим отношението на ГЕРБ какво е. Дали ГЕРБ се олицетворява с образа на госпожа Караянчева. Искането трябва да бъде разгледано именно на утрешното заседание. За да бъде прието предложението, ще са необходими 50 плюс 1% от гласовете на присъстващите народни представители. ГЕРБ и Обединените патриоти имат 116 депутати, БСП и ДПС 97. Днес ВОЛЯ запазиха мълчание, независимите са 15. От ГЕРБ Кърджали излязоха с декларация в защита на председателя на Народното събрание Цвета Караянчева и заявиха, че зад исканата оставка прозират партийни интереси от страна на БСП и ДПС. Правителството рестартира проекта за седми реактор на АЕЦ Козлодуй и стана ясно след днешното заседание на кабинета. Министерският съвет даде мандат на Български енергиен холдинг да проучи възможностите американски енергийни компании да построят нова мощност на територията на ядрената ни централа. Подробностите от Николай Минков. През 2014-та правителството в оставка на Пламен Орешарски взема решение за строежа на седми реактор в АЕЦ Козлодуй, но при условие, че се реализира от следващия кабинет. Проектът бе замразен заради многократни обжалвания на екологичната оценка. През 2019-та ВАС премахна всички правни пречки, а Екоминистерството даде разрешение за строежа. През февруари Агенцията за ядрено регулиране одобри площадката. Енергийният министър мотивира решението на кабинета да рестартира проекта така. Това решение е продиктувано на първо място от трайната политика на Европейския съюз, свързана с декарбонизация на икономиката и с постигането на много амбициозната цел на Европейския съюз, постигане на нулеви емисии до 2050 година. Българският енергиен холдинг има срок до 31 януари да изготви доклад с потенциалните инвеститори, които могат да изградат седми реактор на АЕЦ Козлодуй и да го внесе в Министерски съвет. Причината България да се обърне към американски енергийни компании, премиерът обясни така. Диверсификация на енергийните ресурси, както в доставките на газ, така и съответно в доставките и произвеждането на електроенергия с диверсифицирано и ядрено гориво, и ядрени мощности. Пред парламентарната енергийна комисия Венушка Петкова обясни, че се проучва възможността за избор освен между руски и американски реактори на водна основа, но и вариант за инсталиране на най-новите модулни американски реактори. Колегите от Съединените американски щати са най-напреднали по отношение на тази технология. Опозицията обвини управляващите, че подвеждат обществото, тъй като екологичната оценка е за така наречените водни реактори ВВР, а не за модулни, а площадката нямала лиценз. Първо, ВОЗа не може да покрие малките модулни реактори, защото може би аз изоставам с моите познания, но
Малък модулен реактор ВВР не съм чувал да има. Ние нямаме лицензирана площадка на Козлодуй в момента. И докато се издаде този лиценз и включително всички онези документи, които са необходими, когато вземете решение, построяването на новите ви, според вас, иновативни технологии в АЕЦ, ще минат 10 години. Впоследствие сложете още в рамките на 10 години строителство. Управляващите обясниха, че преди да се избере технология, не е нужно лицензиране, тъй като на площадката може да се инсталира повече от един реактор. Там е предвидена за 7-ми блок, но с възможността за 8-ми блок, където 8-ми блок може да бъде разширен връзка с технологията, за която говорим, за малки модулни реактори, които може да бъдат един или няколко вързани. Следващия етап е лицензирането. Решението дали ще се изгражда нов реактор в Козлодуй ще бъде взето от парламента след предложение на правителството. БНБ коригира икономическата си прогноза за България към по-оптимистична. Очаквания спад заради коронавируса вече не е 8,5, а 5,5%. Възстановяването обаче ще бъде по-дълго и по-плавно. Подуправителят на БНБ Калин Христов даде специално интервю за предаването Бизнес БГ тази вечер. Гледайте го веднага след новините. А сега ето част. На практика всички икономики и всички големи институции, защото ние ревизираха очакванията до края на годината, като намалиха спада през тази година, но забавиха възстановяването през следващите години. Тоест траекторията сме, тоест по-малък спад през тази година, но по-бавно възстановяването през следващата, като почти за всички страни се вижда тази траектория, че ние бихме се върнали на ниво на брутен вътрешен продукт преди пандемията, едва в средата на 2022 година. Главният прокурор се яви за отчет пред парламентарната правна комисия. След часове на изслушване, комисията прие доклада за дейността на прокуратурата през първите 8 месеца. Главният прокурор отчете близо 2300 разследвания за корупция и 156 осъдени за такива престъпления. Иван Гешев заяви, че прокуратурата не разследва по политически признак, а извършители на престъпления и подчерта, че по естествени причини за корупция най-много разследвани са представители на управляващите. В залата Гешев беше замерен от активист на Да България със специално отпечатани банкноти от по 500 евро с лика на премиера Борисов. Иво Никодимов проследи изслушването. Представил се за журналист, активист на Да България хвърли по главния прокурор 500 еврови банкноти с лика на премиера Борисов. На излизане запита дали главният прокурор разследва казуса, станал известен като 8-те джуджета и снимките с Борисов. Депутатът Крум Савов направи оговорката, че и той е протестиращ и иска оставката на главния прокурор и се извини за сцената. Не всички акции на протеста обаче са биват подкрепени. Никога не бих подкрепил да се посяга към физическата депресивна обосновеност, но това ми дава повод да попитам 8-те джуджета. Има ли разследване по отношение на твърденията, изнесени там, за незаконно съобразни действия на прокурорите? Има проверка в Софийска градска прокуратура. Отделно от главен прокурор съм възложил на заместник главния прокурор да извърши проверка. Иван Гешев обясни, че се извършва още една проверка, но на прокурорите, които са работили по казуса Апартамент Гейт и дали основателно са отказали да образуват наказателни производства. Главният прокурор коментира обаче, че няма да допусне прокуратурата да бъде въвлечена в предизборната кампания. Не сме играчи на това поле. Ние се занимаваме с друго, с събиране на наказателства, повдигаме. Иван Гешев отговори и на въпросите за казусите, свързани с премиера. Има проверка, касаеща тази записи по сигнал на бившия министър Христо Иванов срещу бившия негов тогава министър-председател Бойко Борисов в специализираната прокуратура, касаещ аудиозаписи. Има и там в същото специализираната прокуратура предполагам проверка, касаещи това, което някои медии наричат Барселона гейт и там къщи в чужбина и така нататък. Така че става въпрос за три различни казуса, две различни прокуратури. Премиерът вече е разпитан и по трите казуса. Гешев е категоричен, че ако се налага, Борисов ще бъде разпитан още 20 пъти. Според главния прокурор, в държавното обвинение не се правят списъци на политици, нито има значение партийната принадлежност на някой, а дали има данни за извършено престъпление. Заради запитване от Европейския парламент е направен анализ за разследванията, касаещи длъжностни и корупционни престъпления. Този анализ е логично,
се констатира, че повечето лица за дела, така да речем, с висок обществен интерес, прямо които са подигнали поведение, са представители на най-голямата партия от управляващата коалиция и това е логичен факт. Иван Гешев подчерта още, че прокурорите са над 1500 и е спекулативно да се твърди, че всички те биха се страхували да разследват главния прокурор. Аз нямам никакви притеснения за създаване на различни фигури за контрол, разследване и така нататък. Ще отворя една скоба, тук политическата цел не е контрол на главния прокурор, а отстраняване на главния прокурор, но той и това не ме притеснява. По време на изслушването на Иван Гешев пред сградата на парламента протестираха бившия правосъден министър Христо Иванов и евродепутата Радан Кънев. От прокуратурата предлагат промени в наказателно-процесуалния кодекс, за да се ускори наказателния процес. Ще отпаднат тромови процедури и детайлни изисквания. Сред предложенията са опростяване на обвинителните актове и не всяко формално нарушение в процеса на събиране на доказателства да води до тяхната негодност. От прокуратурата обясниха, че предложенията идват след задълбочен експертен анализ. Направено е и сравнение на наказателното и процесуалното право у нас и в Германия, Италия и Франция. Един от изводите – стандартите за доказване на престъпление в България са далеч по-високи. Ние предлагаме не всяко формално нарушение в процеса на събиране на доказателства да води до негодност на същите при оценката им от решаващият орган. Това да се случва само тогава, когато тези нарушения са съществени. От прокуратурата изтъкнаха, че за да отговаря един обвинителен акт на изискванията сега, трябва изключителна детайлност. Затова и някои обвинителни актове наброяват стотици страници. Трябва нормите да предвиждат по-малко изисквания и да се излагат фактите в по-опростена форма, като се държи сметка единствено и само за признаците на съответното престъпление, без да се стига до сериозен анализ и аргументация на доказателства. Според прокуратурата такива са международните стандарти, но според адвокат Михаил Екимджиев предлаганите промени са в полза на прокуратурата. Какво ни казва прокуратурата? На нас ни се струват сложни изискванията на наказателно-процесуалния кодекс, затова ние ще ги опростим, за да станат по наш образ и по подобие, по-прости, по-елементарни. Не, пътя е обратен. Повишаване на квалификацията на прокурорите, респект към закона, към конституцията и към принципите на правото. Предложенията тепърва трябва да бъдат разгледани от парламента, Министерския съвет и Министерството на правосъдието. 98-ми ден на протести срещу правителството и главния прокурор. Тихомир Игнатов е на площад Независимост, където традиционно се събират протестиращите. Здравей! Добър вечер! Днес протестите срещу главния прокурор Иван Гешев са два. Първи излязоха на протест от правосъдие за всеки в 18 часа пред сградата на Съдебната палата в София. Под прозорците на кабинета на обвинител номер 1 протестиращите, освен неговата оставка, поискаха оставката на Висшия съдебен съвет, реформи в прокуратурата и съдебната власт. Също така беше отправено искане да се изпълнят препоръките на Европейската комисия и на Венецианската комисия, за да не се стигне до спиране на еврофондове. А иначе тази вечер в района на площад Независимост се провежда поредния протест с искане за оставка на правителството и оставка на главния прокурор. Протестиращите настояват още за промени в Конституцията и въвеждане на машинно гласуване. Движението в момента пред БНБ е затворено. Очакваме да видим дали и тази вечер ще има шествие до Орлов мост. Това е от тук за сега. От протеста в София, Тихомир Игнатов, благодарим. В Гърция българският президент Румен Радев призова за общ европейски подход при решаването на предизвикателствата пред сигурността в нашия регион. Българският държавен глава е на работно посещение в Атина. Оттам предават Вера Александрова и Любен Бързаков. България и Гърция са пример за това как успешно може да се развива стратегическо партньорство, базирано на споделени общоевропейски ценности, посочи президентът Румен Радев по време на срещата с гръцкия си колега Екатерини Сакеларопулу. Отношенията между България и Гърция са доказателство, че на Балканите може да има мир, добросъседство и ползотворно сътрудничество, е общото мнение.
По думите на Румен Радев, предизвикателствата пред страната ни трябва да се разглеждат и като предизвикателства пред целия Европейски съюз. И в това е същността на Европейския съюз, неговата солидарност. И в контекста на предизвикателствата на бъдещето, наша обща задача е да отстояваме заедно единното европейско пространство на ценности, на културни, социални и икономически постижения. Сакела Рополо повдигна въпроса и за напрежението между Атина и Анкара в източното Средиземноморие. Европейският съюз вече трябва да реши какво послание ще изпрати на Турция. Единственият път за Анкара е да уважава международното право. Европейският съюз трябва да го постигне не само за да защити суверенното право на страните членки, а за да осигури безопасността и стабилността в региона. Около час продължи срещата на президента Радев с гръцкия премиер Кириакос Мицотакис, на която обсъдиха перспективите на двустранното сътрудничество. Обща е позицията, че борбата с тероризма, нелегалната миграция и предизвикателствата пред сигурността на нашия регион изисква общ европейски подход, основан на солидарност и споделени ценности. По-късно пред Европейската организация за публично право президентът Румен Радев изнесе лекция на тема «Универсални човешки ценности и върховенство на закона, стълбове на европейското развитие». Отбеляза, че в България сега се води дебат за това имаме ли нужда от нова конституция. Категоричен е, че трябва да се избягват всякакви опити основният закон да бъде подчинен на институционални, партийни или лични интереси, пренебрегвайки ценностите на обществото. Тримесечното бебе, което беше успешно транспортирано с военния Спартан, ще остане на лечение във Франция поне месец. С окончателна диагностика и подходящо лечение, лекарите там ще се опитат да осигурят за момиченцето живот без постоянна нужда от апарат за изкуствена вентилация. Проблеми се появяват месец след раждането. Редица изследвания показват, че страда от изключително рядко вродено заболяване на дихателната система. Спира да диша по време на сън. Цанка Николова ни среща с хората, които летяха до Франция, за да спасят живота на бебето. Във въздуха при такава ситуация може и да спре времето и да минава много бавно. Ако те е страх, ти не можеш да работиш тази работа. Дете, за което тези лекари полагат грижи от поемането на първата глътка въздух до кацането на френска земя. Още в първите минути след раждането обаче то развива дихателна недостатъчност. 6 часа след това се налага да бъде поставено на апарат за изкуствено дишане. Тя стоя тези месеци, 2 месеца беше в такова едно легло. Тук отгоре се топли с играчки, имаше музика и пускахме, за да ни е тъжно много. Сега съдбата на бебето е в ръцете на френските лекари. Във въздуха малкото момиченце пътувало в специален инкубатор. Така апаратната вентилация, от която имало жизнена нужда, не била прекъсвана. Полетът продължил около 4 часа, а само едно грешно движение можело да доведе до необратими последици. Беше най-малкият пациент, който досега сме превозвали. Подобна ситуация имахме преди няколко години, може би с няколко дена по-голямо бебе. Но то не беше транспортирано в такъв специален ковьоз. Но когато стъпиш отново на земята и си тръгнеш от работа, остава удовлетворението. Може да си отиваш изключително уморен, да нямаш сила да вървиш. И въпреки това си казваш, аз днес свърших нещо добро. Което те крепи. И е важно да имаш сърце, което да бие още по-силно, когато помогнеш един човешки живот да продължи. Важното от деня следете и на сайта ни bnt.news.bg и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и във Facebook страницата на Посветилност. Приятна вечер! Приятна вечер!